Здравейте хора, вижте с как да рисуваме част трета. И вече сме готови с нашия пейзаж. В този клип само ще ви покажа как изглежда пейзажът, който нарисувахме. И да ви кажа някои други неща. Добре, сега ще ви пейзажът, който нарисувахме, изглежда така. С трите рози. Само фон да сложа, но аз не знам какъв фон да сложа, защото вие можете да си изберете. Добре, сега ще ви кажа, ако сте оценили моят труд, че съм направил това видео, дигнете палец нагоре и оцените моят труд. Линкове за моя и описание за моя канал ще има по-долу. И това е. Добре. И се абонирайте за канала ми и за всяко клипче, което качвам, за да получавате известие, натиснете камбанката. Добре хора, довиждане. И благодаря ви.